Здравейте, трейдъри! Добре дошли отново в The Forex Academy TV, вашият любим канал за всичко свързано с Форекс, търговия и финанси. Ако сериозно искате да останете напред на валутния пазар, това е видеото за вас. Тази седмица ние разбиваме ключовите Форекс двойки и събития, които трябва да следите. Всяка седмица валутният пазар предоставя нови възможности и наличието на солиден watchlist е от решаващо значение. В днешното видео ще разгледаме някои основни валутни двойки, ще обсъдим икономически събития, които биха могли да разтърсят пазарите и ще подчертаем тенденциите, които търговци като вас трябва да наблюдават. Не забравяйте, че това не е финансов съвет. Винаги правете собствено проучване, преди да правите сделки. Нека да започнем нещата с някои от ключовите двойки, които да гледате тази седмица. Първа двойка в нашия watchlist е паунд срещу щатски долар. Винаги започваме нашия технически анализ, като разгледаме тренда на седмична, дневна и 4-часова времева рамка. Първа е седмичната, като на нея забелязваме, че цената се намира в нисходящ тренд, съдейки по факта, че цената е пробила последният lower low. След това се прехвърляме на дневна графика, където виждаме същата тенденция на цената, отново след пробиване на последно дъно. И последна е 4-часова графика, която ни показва същия тренд като двете по-горни времеви рамки. Следващата стъпка е да потърсим за Area of Interest на дневна графика. Area of Interest е ценова зона, от която сме заинтересовани да продадем или купим, в случая продадем. За да може тази зона да е валидна, трябва да има поне 3 реакция на цената от нея в миналото. При паунд срещу долар впечатление ми прави тази зона, от която виждаме, че цената е реагирала 3 пъти вече, което я валидира. Това означава, че тази седмица очаквам паунд срещу долар да се качи до 1.25, откъдето да търся възможност за вход за шорт. Втората двойка, която наблюдаваме тази седмица, е евро срещу новозеландски долар. Отново започваме от седмична графика, където виждаме, че трендът е възходящ след пробиване на последния higher high. Това, което обаче ми прави впечатление, е, че цената се намира в силна зона на съпротива, което ме кара да очаквам корекция на цената до предишния structure level. След това е дневна графика, където обаче виждаме, че цената е в нисходящ тренд след пробиването на последният higher low. И виждаме, че и четвъртата часова времева рамка също е bearish. Тъй като имаме два времеви периода с нисходящ тренд и само един с възходящ, ще разглеждаме варианти за продажба. Прехвърляме се на дневна графика, за да потърсим за Area of Interest. И впечатление ми прави тази зона, която има два рейтеста тук. И ако погледнем в миналото, виждаме, че има общо над 3 ретеста, което я валидира. От евро срещу новозеландски долар ще очаквам качване до 1.845 и след това ще търся възможност за вход за шорт позиция. Нека сега се прехвърлим към икономическия календар и да разгледаме предстоящите новини. Виждаме, че в понеделник има новини за еврото, което означава, че ако правим вход на евро срещу новозеландски долар, трябва да бъдем внимателни заради високата волатилност. Също така имаме и новини за долара във вторник, сряда и петък, които трябва да следим отблизо, ако вече сме отворили позиция в паунд срещу долар. Ако профита е изпълнен, бих затворил позицията, ако не бих намалил риска. Ако днешното видео ви е харесало, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала на The Forex Academy, за да не изпускате следващите видеа. До следващия път!